Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. За какво се готви продължаваме промяната след изборите? Говори академик Николай Денков. И още. Българското училище и пропагандата за нетрадиционна сексуална ориентация. Партиен популизъм или реален проблем? Изследване на Галъп. Студиото е Николай Денков, председател на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте! Здравейте! 15 септември, академик Денков, освен премиер, вие бяхте и министър на образованието. Защо обаче въпросът за българското училище и българското образование сякаш остава в периферията на политическия разговор, а не в центъра му? Защо станахме свидетели на единственият български разговор който, за образованието, който стигна до нивото за джендър пропагандата? Ами първо, нека да поздравим всички младежи, деца, родители, учители. Това е един от двата им празника в годината, в който всички се сещаме, че от тях зависи бъдещето на България. Знам, че звучи като клише, но това е истината. Второ, не е вярно, че образованието всъщност не е в центъра на политиките. Ако погледнете колко много беше направено през последните години. Действително успяхме да извадим образованието от дъното на дискусиите, както беше през 90-те години, в началото на новия век. През последните няколко години има съществено развитие. Има политически консенсус, че трябва да инвестираме повече. Учителите трябва да имат по-високи заплати. Дигиталната раница, в която вложихме специални средства, за да има дигитални ресурси за всички деца и достъп до тях от всички безплатен. Средствата, които дадохме за инфраструктура, STEM кабинети във висшите училища, всичко това всъщност потръгна. Разбира се, трябва ни натрупване. Така както изпуснахме десетилетия без да имаме в центъра на вниманието образованието, сега ни трябва още малко време. Разбира се, трябва да се допълни и с липсващи елементи, каквито са стандарти за качество, критерии за качество, свързване на финансирането с качеството на преподаване, така че още много може да се направи, но посоката е правилна. Това, че когато дойде време за избори, една-две политически партии почват да търсят как да изплашат хората и по този начин да си вдигнат рейтинга, не е същината на разговора за образованието. Аз видях, че следващия събеседник ще говори за една напълно измислена тема. Специално изследване на Gallup International, за това ще говорим обаче след разговора. Чудесно. Добре е да се така да се разомагьосват едни такива манипулации. А разговорът за пари ли трябва да бъде, когато говорим за образование? Доскоро разговорът трябваше да бъде основно за пари. А сега? В момента разговорът трябва да бъде основно за качество на образованието. За качеството на образование. Ние направихме много и за достъпа. Безплатните детски градини, механизмите за обхват, които тръгват още преди 15 септември да събират децата отново в училище. По отношение на достъпа беше направено много. Но за качеството, ако някъде сме длъжници, това е именно в липсата на критерии и връзка на финансирането труден с качеството. Труден и дълъг разговор предстои за българското образование. Един такъв разговор е поне за един час, така че няма да ни стигне времето. За какво обаче се готви продължаваме промяната след поредните парламентарни избори сега през октомври за оцеляване или за управление? В никакъв случай не говорим за някакво оцеляване. Минус 300 000 гласа. Напротив, това, което казахме ясно е, че ние работим да върнем доверието на гражданите. Загубихме и заради сглобката, която направихме, и заради това пък, че не продължи сглобката с втория етап от 9 месеца. Така че разбираме, че хората бяха разочаровани, почувстваха се заблудени. Това, което, за което работим, е това доверие да бъде върнато. И аз смятам, че хората ще го разберат. Защото ние се борим за техните права, за техните доходи, за техните интереси. А защо не го разбраха до сега, академик Денков? Минус 300 000 гласа по-малко са това. Голям шамар електора. Ами защото, може би, направихме политическа саможертва в трудна ситуация да направим правителство и съответно тази саможертва беше наказана. Кое саможертва? В 50-то какво се изразява саможертвата ви? Ами в това, че поехме отговорността без да имаме ясно парламентарно мнозинство. Защо не направи Бойко Борисов правителство в настоящото Народно събрание? Защото го е страх, че ако го направи... Той ви предложи. Какво предложи? Той ви предложи.
Това, което той ни предложи, няма как да бъде приемливо за нас. Ние казахме, ето, има законодателни мерки, които са важни за нас. Няма как да си оправим държавата, докато не поне не намалим съществено корупцията. Така че предложението, дайте да забравим за корупцията и да почнем да си говорим за другите неща, това не работи. Той в това джентълменско споразумение, което ви предложи, всъщност е сътрудничество с партиите, които бяхте в сглобката, с БСП и с Има такъв народ. Тоест, витрилото е отворено. Не, той го дефинира по друг начин. Той каза така, ние ще сме първи, което аз не съм сигурен, да. Най-вероятно, те ще бъдат. До сега са първи, но властта им остава на една ръка. И другите трябва да покрепят, да подкрепят първите. Нали, самата оферта, влизането в този разговор, той е погрешен. Но нали знаете неговата теза? Не е логично третия да иска да диктува на първия. Не е ли така? Демокрацията изисква този, който иска да управлява, да осигури парламентарно мнозинство. Това мнозинство се осигурява с преговори, с ясни принципи, приоритети, задачи и подбор на хора, които могат да ги изпълнят. Така се прави политика в демократичните държави. Това да влезеш в разговора, като кажеш, ето това ми е правителство, съгласявайте се, или аз съм най-добрия за премиер и другите трябва да ме подкрепят, не е добро начало на разговор. Добре, как си представяте вие политическият разговор след поредните седми извънредни избори? Как си го представяте? С кого? И може ли въпросът за властта да бъде решен без ГЕРБ? Може ли да бъде решен без ДПС? От опита вече, който имате. Това, което опита ни показа, е, че винаги, когато сме успявали да направим правителство през последните години, разговорът е започвал от приоритети и задачи, които имат да се свършат. След което на базата на това съгласие, кои са съгласни да работят по тези задачи, се търси премиер, който да е готов да носи политическа отговорност и последствията. Това е саможертвата, за която казахте в случая. След което се търси механизъм, с който да се сглоби кабинет. В последния случай бяхме доста дълги преговори, повече от две седмици, в които беше съставен кабинет от тези, които подкрепиха в Народното събрание. Сега сме предложили нещо различно. Да се избере премиер, който да бъде приемлив за различните парламентарни групи. Той очевидно не може да бъде силно партиен човек, защото това ще създаде напрежение. След което този премиер да състави кабинет, в него може да има лица, които да са от партиите, могат да бъдат експерти. С други думи, този премиер с кабинета, който той предлага, трябва да получи съответната подкрепа и трябва да е ясно за всеки. Кой да го предложи този премиер? Равно, отдалечено от всички. Ако вие го предложите, как смятате, че ще реагират останалите? Или ако ви го предложат от ГЕРБ? Ами трябва да видим кои са хората. Ние това, което казахме ясно е, че всеки може да предлага. Това, което казваме ясно е, че ярко политическо лице не е подходящо. Но със сигурност този премиер трябва да бъде приемлив за различните групи. Мислите ли, че има такива хора? Наистина ли смятате, че ще се намери такъв човек, който да помири вас с ГЕРБ, с ДПС, с Възраждане, с БСП? Ние не искаме това от този премиер. От този премиер искаме... Ама искате подкрепата на останалите политически субекти, нали? Да приеме приоритетите и основните задачи, след което той да състави кабинет в преговори с тези партии, който кабинет да бъде. Това вече не сме ли го играли? Не го ли виждахме? Не го ли виждахме, например, едно време, когато Има такъв народ, предлагаха проектокабинети с проектопремиери? Не виждахме ли нещо такова в проектокабинета, който беше начало с професор Габровски? Той, например, не беше ли такъв човек? Просто беше предложен от ГЕРБ, но вие не го приехте тогава. Ето това ви казвам, че това е различен подход. И в кабинетите на ИТАНА, там беше много ярко показано. И в кабинета Габровски се идва и се казва, ето това е кабинета, гласувайте за него. И двата пъти, в които ние предложихме кабинети, всъщност ние преговаряхме, след като преговаряхме за приоритети и задачи, какъв да бъде Министерския съвет. В случая предлагаме същото. Не някой да дойде да каже, ей, това е премиера, гласувайте за него. А да се опитаме да обсъдим от няколко човека и пак казвам, има такива хора. Има такива хора. И имате някого на ум. Да, ние имаме някого на ум, но аз не бих искал да го казвам не за друго, защото може да се окаже, че друг може да предложи още по-добри кандидати. Това не е нещо, което е предопределено. И няма да ни кажете кога имате на ум.
Няма смисъл да го казвам сега, защото това означава тези хора да бъдат изгорени, докато дойде време. Аз ви попитах, да, опита показва точно това, че ще бъдат изгорени преди да дойде време. За съжаление. Попитах ви преди малко, може ли ГЕРБ да бъдат заобиколени, когато става въпрос за властта. Може ли да ги заобиколите или искате да управлявате с ГЕРБ, но по вашите правила? Ние искаме да има Министерски съвет, който работи по програма, която е обща за нас. Така че тук въпросът кой кого надлъгал, кой кого излъгал, той трябва да изчезне от дискусията. Дискусията трябва да бъде та, този човек става, имаме му доверие. Но вие си нямате доверие помежду си. А има и нещо друго. Давате разнопосочени сигнали към публиката, когато стане дума за отношението ви към ГЕРБ. Ще аргументирам това, което казвам. Асен Василев казва, споразумение с ГЕРБ не би струвало и хартията, на която е написано, заради това, че си сменят позицията много често. Борисов, казва Асен Василев. Него ли да слушаме или да слушаме Атанас Атанасов, който почти по същото време тези дни казва, наложително е да намерим път едни към други, длъжни сме да положим всички усилия. И всъщност, ако погледнете, няма много противоречия между тези две изказвания, ако го проектирате върху това, което ние всъщност предлагаме. Да, ние нямаме доверие на Борисов. И няма да имаме доверие на човек, който е посочен от Борисов. Да не говорим, че там ще се появи веднага и господин Пеевски. Ако ние не познаваме този човек достатъчно добре, за да знаем, че той няма да се подчинява на Борисов. Има такива хора. А те как да ви имат доверие при положение, че във всеки един възможен момент вие не пропускате да ги сритате по кокълчетата? Ето в случая, например, както подляхте вода на техния кандидат за еврокомисар и то на европейски терен. Те как да ви имат доверие? Значи, първо, ако става дума за това кой на кого, какво беше рита, кокълчета подлял и така нататък, върнете се на 10 месеца, в които бях премиер и ще видите как изглеждаше цялата картина тогава. Уж подкрепяха това правителство и в същото време, да, в парламента гласуваха някои неща заедно, през цялото време медийно работеха срещу него. Така че, нека да избегнем този тип терминология, защото тя не помага особено. В основата на дискусията около госпожа Захариева като еврокомисар стои сигнал от 2017-2018 година. Искам да обърна внимание, това е сигнал, който е изпратен официално тогава към ДАНС, за това, че имало продажба на паспорти, госпожа Захариева е знаела и вместо да се опита да се разреши случая, човека, който е подал сигнала, е уволнен. Така че, нека да се разберем. Всичко това се е случило преди изобщо да има продължаване промяната така, като политическа сила. Така е, но ви услужливо го напомняте. И въпросът тук това дали не е от някакъв набор инструменти, който сте си подготвили, за да осъществите онзи реванш, за който предупредихте. Всъщност, 2018 година това нещо е получило доста сериозно представителство в международната преса, в една статия от Euroactive, в която това е описано. Така че, дори и ние да не го бяхме посочили, като се стигна до изслушването, тези неща излизат на бял свят. Твърдите упорито, че Борисов го е страх от антикорупционни действия. Предлагате тези три закона, които са свързани с борбата с корупцията, но са вкарани в плана за възстановяване и устойчивост. И тук вашите опоненти ви питат две неща. Защо не ги приехте тези закони, когато имахте тази възможност и бяхте на власт? И защо трябваше тези политически въпроси да се обвържат с чисто икономически план? Как отговаряте? По две причини. Първо, ние не можахме да ги приемем, защото ГЕРБ не ги гласуваше, не ги приемаше, не ги допускаше за гласуване. А вие кога ги предлагахте в зала за гласуване? Още миналата година, когато бяхме в управлението, тези закони бяха вкарани в Народното събрание. В деловодството? Примерно, да. Правилата за антикорупционната комисия след уточняване с Европейската комисия какво би било приемливо. И с ваш председател на парламента нямахте никаква възможност да вляза в зала. Кой е наш председател на парламента? И Никола Минчев не беше ли? Не, говорим за миналата година. А ви говорите за миналата, 23-та година. Да, за 23-та година. Плана за възстановяване и устойчивост беше приет в края на предишното редовно правителство. Мисля, че беше април 22-та година. Аз говоря за 23-та година, когато те бяха внесени. Едните от тях не бяха предвижени изобщо и в момента не се предвиждат правилата за антикорупционната комисия. Другите за сигналоподателите бяха приети по такъв начин, че да с дата да отместят възможността да подадеш сигнал
за управлението на Борисов. Еми няма как да е приемливо това нещо. Така че първо упрека защо не сте ги приели трябва да бъде изпратен към ГЕРБ, защото през цялото време ние натискахме те да бъдат приети и всъщност от другата страна това беше блокирано. Така че те не ги приемаха, а ние натискахме да ги приемат. Второто, защо са вкарани там? Да. Защото такава е дефиницията на плана за възстановяване и устойчивост. Пари срещу реформи. Той така е дефиниран. Нещо повече, новите оперативни програми също се обясняват, че ще бъдат направени по този начин. Европа разбра, както се казва, нали, в един стар филм, на сълзи не вярва, вярва на реформи, които са заложени. Затова спряха парите и на Орбан, защото не си изпълнява ангажиментите, които беше поел. Затова те очакват от България да проведе реформите, които ще ни направят нормална европейска държава. Само, че ще кажа ли, че ако в тази битка, която сте се заели с това законодателство, което е в основата на антикорупционната ви борба, всъщност сте сами. Искам да кажа, коя друга партия застана до вас? Ако в момента на мишената ви е само Борисов, имате ли подкрепа от другите? Или сте сами в тази битка? Аз много ви благодаря за тази дефиниция, защото аз също я казвам. Да, за съжаление, ама много не, често това в тази знак борба не е ли към сами... вас? Това не е ли с обратен знак не. Към вас този въпрос, не. За да ми благодарите? Това е знак към българските избиратели. Българските избиратели трябва да знаят, че за да има средства за бюджета, с които да се вдигнат техните доходи, с които да оправим образованието, да оправим здравеопазването, да имаме повече инвестиции в модерна инфраструктура. Всичко това изисква да заработят антикорупционните закони, за да може да влизат парите в бюджета. И който краде, да бъде осъден и наказан. И това, че обикновено, не винаги, нека да го кажа това, че обикновено се чувстваме сами, е проблем, който могат да решат само българските граждани, когато отидат и гласуват. Вие изгубихте тяхно доверие от една страна и от друга страна нямате политическа подкрепа в парламента, тази, която ви е нужна. Така, първо, да всъщност не говорим, ние загубихме... Не, ние загубихме подкрепа именно защото българските граждани се стреснаха и се оплашиха, че ние може би сме тръгнали да вървим с тези, които са с етикета корумпирани. Връщаме обратно. Казваме, не, това не е вярно. Ние затова настояваме тези закони да бъдат приети. Така че ако българските граждани разбират, че за да има средства за всичко, трябва да работят антикорупционната комисия, трябва да работят съдилищата, да излезат и да гласуват за този, който ще го направи. Добре, но не е ли вярно, че ви имахте възможност да заложите основата на нова правосъдна система, на новата философия на правосъдната система, да задвижите така жадуваната съдебна реформа? Но не успяхте. Ами, не успяхме именно защото има много голяма съпротива срещу това. Тоест, причините са отвън, а не в това, което вие предложихте да бъде променено и начина по който го променихте. Конституционният съд е на друго мнение, академик Денков. Сега вижте, аз не съм специалист по конституционни промени, така че аз не бих искал аз да съм човека, който ще в дълбочина ще коментира тези неща. От политическа гледна точка. Това, което има нужда България, тези, които отклоняват обществени средства, да влизат в затвора. Става ли това в България? Не. Става ли в другите европейски страни? В почти всичките? Ето сега да. ВСС Румъния... започват отново процедура за избор на главен прокурор. Да, същите, които избраха Гешев, които след това избраха Сарафов за изпълняващ функциите. Този очаквате още от същото, така? Аз нямам основание да очаквам нещо различно и това е проблем. Така че, нека да видим упрека срещу нас, че не сме успели, за защото реформа. Сме сами. Защото сме сами, ако човек се замисли малко, ще види, че не е съвсем справедлив. Това, което ни трябва, е подкрепа, за да успеем. Но, докато се опитваме тези неща да ги бутаме напред, ние знаем, че хората искат реални решения. Затова ние ще продължим с това, в което бяхме успешни. Бюджетите на Асен Василев, например, бяха успешни. България с най-добрите икономически показатели, в топ 2 беше в 22-та година, в топ 5 23-та година, в Европа по икономическо развитие. Това са нещата, които ние ще развием през следващия период. С фокус върху младите, фокус върху семействата, децата. Това е фокуса, върху който ние ще работим през следващите месеци. Вървим към финала на този разговор. Преди време нарекохте Певски най-голямото зло за държавата. Наскоро Ахмед Доган призва всички партии за общ фронт срещу Певски, а президента Радев поиска политиците да се определите по темата. Може ли промяната в един момент да се окажете съюзник с
ДПС Доган, може ли след всички обиди, които си разменихте с президента Радев, да застанете отново един до друг? И вижте, в политиката няма място за обиди и обидени. Това, което е важно е, първо, че ние към Пеевски не просто нямаме доверие, както казах, ние сме го дефинирали като човек, който всичко, до което се докосне, го разрушава. Той в момента разрушава и една партия. Не дай си Боже да получи власт в държавата, той ще разруши държавата. Това означава ли, че ДПС Доган е различно от ДПС Пеевски? Пеевски със сигурност е встрани от това уравнение. А Доган и хората около него? Доган, нас не ни интересува Доган и хората около него като такива. Това, което ни интересува е, когато се дойде до гласуване в Народното събрание, който може да гласува нещата, които са важни за България и за хората в България. Ако хората около Доган гласуват тези приоритети, бюджета, който ни интересува, антикорупционния закон, разбира се, че са добре дошли да го гласуват. Но ние ще търсим реализация на тези задачи, които ние смятаме за важни. Със сигурност Пеевски е извън това уравнение. Къде е Борисов, може да попитате? Борисов трябва да се определи. Ако той продължава да бъде подчинен на Пеевски и чрез Борисов Пеевски да командва какво случва в ГЕРБ, тогава и Борисов какви трябва да се определи. Какви са белезите за подчинението на Борисов? Ами, всъщност, на какво основание много неща го бяха. Първо ние го видяхме в разговорите по време на сглобката, така наречените. Когато говориш с Борисов и до него стои Пеевски, всъщност Пеевски е този, който води разговора. Когато влизаш и чуваш, че в изпълнителния съвет е бил Пеевски и им е казвал какво да правите, им е събирал телефоните, естествено, че Пеевски има роля, която е съществена. Николай Денков, председател на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Благодаря за това, че бяхте наш гост. Само след кратко прекъсване, още от деня продължава. Още от деня продължава. Бързо, кратко, извънредно включване сега ще направим от Ботев градско шосе. Както съобщихме преди малко в новинарската ни емисия, тежка катастрофа с лек автомобил, с 11 мигранти след гонка с полицията. Това е станало на околовръстен път и Ботев градско шосе. Какво още може да ни кажеш? Йоана Миланова е на мястото сега. Йоана, към теб. Здравейте, това, което научихме е, че по първоначални данни около 18 часа полицейски патрул опитал да спре за проверка лек автомобил на входа на София. Той обаче не се е подчинил и е започнала гонка. Автомобилът се е врязал в автомобил с българска регистрация, като след удара полицаите тук на място са установили в колата участник в гонката 11 мигранти. Когато ние дойдохме тук, те бяха около автомобила. В момента го виждате, можете да си представите по какъв начин са били натъпкани в него. Това, което научихме е, че има данни за двама пострадали. Пострадала е шофьорката на други автомобил, в който се е врязал този, който виждате в момента. Той е с румънска регистрацията. Жената в автомобила, в който тази кола се е врязала, е настанена в болница с травма на главата. От мигрантите също има данни за пострадала жена, която е с хипертонична криза, както и с паника. Така тя също е откарана в лечебно заведение. По неофициална информация, произхода е на хората там, те са посочили, че са сирийци, но дали е така, очакваме да разберем. Йоана, благодаря ти. Очакваме още подробности от теб в централната ни емисия новини. Гонка с полицията и 11 души в лек автомобил, 11 мигранти, двама са от тях са пострадали. Подробностите очаквайте в новинарската ни емисия по света и у нас. По поръчка на БНТ, агенция Галъп направи изследване. Какво мисли обществото по един от последните политически скандали? Твърденията за пропаганда на идеи и възгледи, свързани с нетрадиционна сексуална ориентация в българските училища. Теренът на изследването е в началото на септември. Интервюираните са 802 пълнолетни българи по метода лице в лице. Изводите от изследването сега ще ги научим от Яница Петкова от Галъп. Здравейте, Яница. Здравейте. Какво показва изследването? Информирано ли обществото по въпроса? Притеснено ли е? Нито е сериозно притеснено, но пък съвсем не е достатъчно информирано. Общо взето това, което виждаме... Но политическия шум беше голям.
голям е и струва ми се, че ще продължава по въпроса. А всъщност тези данни предполагат именно такъв продължаващ политически шум, тъй като, както ще видим, може би от самите резултати, разделено е. Хайде да ги видим и да ги прочетем заедно с вас и да ни кажете и изводите какви са. Зрителите ще ги виждат на екрана до вас. Какво може да ни кажете? Ето сега в българските училища има пропаганда на идеи и възгледи, свързани с нетрадиционна сексуална ориентация и отговорите са: имам притеснение 39, нямам притеснение 32% и не съм чувала и няма такава пропаганда 28. Паритет ли е това? Общо взето по-равно, да. Има ясно разделение по този въпрос. Не съм чувал, нямам такава пропаганда, значи още не са чули да има нещо такова. 28,7%. Така че виждаме един дял разтревожени, един дял по-скоро без притеснение и едни хора по средата, около които ще се провежда някакъв вид политически дебат, най-вероятно в следващите месеци, което аз лично смятам, че е по-скоро притеснително, тъй като темата е силно чувствителна. Тя касае две неща, които са изключително важни за нашето общество. От една страна децата и това, което се случва в училище, от друга страна нещо, което е свързано с същността на човек. От тази гледна точка хората са много по-склонни да я разглеждат през емоции, много често партиите са склонни да злоупотребяват с това. Така че, за да не избегнем поляризация на обществото, каквато имахме по много други теми, ще трябва да се положи и доста сериозни усилия за информираност тази по темата. Тази поляризация вие отдавате на факта на неинформираността по темата? Или на липсата изобщо на такъв проблем? За сега не е ясно идентифициран такъв проблем в българското общество да е наличен в българските училища, не само от гледна точка на това, което се случва в училищата, а от гледна точка на това, което хората мислят относно учителите. Тъй като два са въпросите, общо взето сходни данни получихме, както на първият въпрос, който показахте. Да, сега ще видим и втория въпрос. Така и на втория, да, който е насочен директно към учителите. Тоест, смятат ли хората, че българските учители извършват такъв тип пропаганда на нетрадиционна сексуална ориентация? И на двата въпроса значителен дял от хората не знаят как да отговорят. Можем ли да кажем, че има нарушено доверие към българските учители? На този етап не. Всъщност училището и учителите остават една от институциите в нашето общество, към които хората имат доверие. Ето го и въпросът. Но е възможно това да се случи, ако не се проведе наистина един дебат, който включва всички заинтересовани страни, както родители, така и учители, така и цялото общество, което е пряко заинтересовано от тази тема, но на този етап не можем да кажем, че има нарушено доверие. Особено, що се отнася до по-малки, по-затворени общности, където връзката между родител и учител е много по-голяма, където училищата са нещо, през което са минали няколко поколения. Там доверието е много по-голямо. Що се отнася до големия град и затова и данните показват такива резултати. Големите градове, столицата, като че ли има малко по-голямо недоверие, малко повече притеснения. Дали тези притеснения са основателни или не, но виждаме, че са по-високи. Така че разговор е необходим. Има възможност наистина да се случи така, че тази тема да бъде обърната както към училището, така и към ролята на учителят по принцип. И да спре да се води всякакъв разговор по темата, от страх да не бъде разбран този разговор като пропаганда. От друга гледна точка, не че няма основания, щом виждаме така и един по-значителен дял притеснени. На финала на разговора сме можели да се направи извод, че за сега това е по-скоро, как да кажа, политическа дъвка в условията, в които се намираме на политически хаос и предизборна обстановка. И има ли опасност да се превърне и да се дигне отново темата в политически пиар да се превърне? Всъщност ние точно за това не зададохме въпроса конкретно одобрявате ли закона или не одобрявате закона. Попитахме дали има реален проблем, т.е. как се чувстват във връзка с училищата и учителите. Там ще видим дали наистина има такива усещания за проблем. Има тревога, има непознание, но реална поляризация и остро недоверие няма.
Дали е политическа дъвка, това е част от темите, които са важни за обществото ни. Проблемът не е в това дали трябва да се говори по тях или не и дали политиците трябва да вземат позиция по тях или не. Естествено, че е необходимо да го направят, щом тази тема съществува. Проблемът е да не се превърне в някакъв вид тема на разговор, с която се играят с чувства, емоции, нещо, което е съкровено за хората, за да спечелят дивиденти. Много ви благодаря. Яница Петкова от Галъп. Благодаря ви много. И аз благодаря. Така се разделяме. Довиждане.